Сега отиваме в едно централно столично училище. Да? В чийто двор, освен тичащи деца, има и какво? Освен какво? Тичащи деца, бе, Гучо. Да, аз чух птични деца. Да, птични деца. Птични деца, е, какви са вече? Какви са те птични деца? Явно, майка му птичка, баща му човек, така е ли? Но тичащи деца, да. Отиваме, това е сериозно. Отиваме на двора в това столично училище. Да. Освен тичащи деца, има и бар, да, в който се продава алкохол. Ми да, ти като излезеш между часто, тичаш, не удариш ли преди това 2-3 на екс, как ще тичаш, бе, Василев? Аз едно време, в трети клас, 300 грама и излизах по физическо, защото по физическо ми беше доктор Радева, която ми е забранила да пия вода. И с доктор Радева се разбирахме. Здравейте, скъпи приятели. Намираме се в една от кооперациите около 7-мо общообразователно училище. Какъв е проблема и защо се обърнахте към господари на ефира? Проблема е следния. От миналото лято под прозорците ни има заведения две, едно до друго, и най-вече от едното от заведенията е непрекъснат шум. Обикновено почва след 10 часа през нощта. Това заведение се намира в двора на 7-мо училище и също така, доколкото имам информация, това е абсолютно незаконно. Има множество оплаквания от всички живущи тук, тъй като освен, че е незаконно построено и е отменено разрешението за строеж, се създава постоянен шум, който вместо в 10 часа да приключва, както е по закон, той започва с пълна сила. Нетърпима в петък и събота. То става бар с диджей, който е през нощта, който си обявен за положението, е нетърпимо. И няколко пъти се обаждаме на 112, но така или иначе това нещо не спира. И затова се обърнах към вас, за да се спре този тормоз и да могат хората да почиват нормално. И също така да съм от двора на училището да изляза, защото е срамота да се стъпва в училищен двор. Да, това е един много сериозен проблем. Болката на 7-мо училище, сагата на 7-мо училище. От 17 години учители, родители, ръководство се борят за решаването на този проблем. Винаги делата, които сме водили, сме ги печелили и въпреки всичко проблема не се решава, което е абсурдно. Законно обсебените територии от терена на училището трябва да бъдат върнати, незаконно изградената ограда трябва да бъде съборена и въпреки всичко, сега когато сме вече на финала, тъй като съдът се произнесе окончателно, се оказва, че проблемът отново не може да бъде решен. Абсурдна ситуация. Тоест, 22. Оградата беше построена 2012 година, когато в рамките на 6 почивни дни през месец май, абсолютно незаконосъобразно, без виза за строеж, без линия за строеж на ограда, собствениците влезаха и сами определиха терена, който завзеха. Притеснителен е факта, че закона някак си няма респект към закона и не се изпълнява закона. Над 30 метра от оградата на училище не трябва да има питейно заведение. Той е в двора на училището. Работи непрекъснато. Съдът принуди РДНСК, който години наред отказваше да съдейства на училището, да се самосизира и също да отмени своята собствена заповед за строеж. И там РДНСК също го направиха. И в момента въпросът е кой ще изпълни решенията на съда. Ние стоим и чакаме. В документа от Върховния административен съд, т.е. неговото решение, пише, че това е окончателно решение и то не може да бъде обжалвано. Не подлежи на обжалване. Тоест, погледнато реално, борбата е спечелена. Да, но както виждате, реално не. Де юре е спечелена, де факто не. Де факто оградата се стои все още и заведението е част от училището. Точно така. Приятели, ние търсим кой ще премахне тази ограда и ще изпълни заповедта на Върховния административен съд. Решихме да се обърнем към директора на регионалната дирекция за национален строителен контрол, район Югозападен, за да разберем кой и кога ще се вземе с проблема. Тук сме за срещане с директора и да разбараме с него по един проблем. Еми, той каза да не му... Защото той вика, аз нямам никакво отношение към това. Към кой въпрос? Ние дори не сме казали кой е въпросът. Уникална държава! Как
може 17 години българските институции да не опитат да направят нещо за това училище? Ти имаш отговор. Да, те първа предстои развръзката. Това е моят отговор. Очаквайте продължението, в което ще видим как реагираха от регионална дирекция на Национален строителен контрол към район Югозападен. Е, как реагираха? Реагираха? Уникално реагираха! Дай двамата го кажем. Уникално реагираха! Ще видите съвсем скоро, скъпи приятели, това.